Студио за всеки, който има какво да каже. Определено знае, че ние сме едно от малкото спортни фамилии на нашия град. Мъчили сме се и сме правили всичко възможно да дадем най-доброто от себе си. Аз като състезател и като треньор, моята съпруга като треньор, а след това като, преди това като състезателка, къде като водещата състезателка в отбора на миньор, която той отбор, който в годините тогава, когато играеше тя, аз бех треньора на този отбор, тя беше една от състезателките, но там имаше едно съзвездие. Големи спортисти, големи волейболисти, които просто непрекъснато печелиха шампионатите на България. Дали е правилно или не е правилно, че се говореше, че това е извора на волейбола. Перник, люлката на волейбола. Не знам дали е точно, но истината беше една. Ние бехме единствения провинциален отбор, който във всички случаи, когато се появяваше в София и така или иначе, все пак това беше столицата, там беше съсредоточено всичко, както е винаги и насекъде в света. Ние бехме тия, които появими ли се, правихме така, че правихме интересни шампионат, първенствата на тая държава, на републиканското ни първенство, така наречено тогава. Аз започнах некъде от около 49-та година, когато започнах да тренирам с мъжете на миньор. Тогава те не носеха тая фирма. Тогава беха още, имаше, беха Торпедо, републикане 46, а след това Торпедо. Аз бех най-младия от волейболистите. Това имаше друг състав, но така или иначе всички предричаха, че аз сигурно ще бъда един от хората, които ще бъдат в това отбор. И аз вложих цялото си желание, целият си младежки устрем да направя каквото мога за този волейбол. Играхме републикански първенства до 52-та година, след което отидах войник и изкарах 3 години в тогавашния Ударник, сегашната Славия. Спомням си първото републиканско първенство като юноши. Това е 1950-та година, когато мен ми извикаха горе на стадиона тогавашните спортни ръководители. Един от тях беше Боко Пенчев. И ми казаха, че аз като спортист и спортно момче и волейболист, който съм в гимназията, познавам най-добре ония, които могат да играят и евентуално са юноши. Защото ще се проведе за първи път републиканско първенство за юноши. И аз набележих тия, това е един такъв състав. Казах и ето тия 10 човека евентуално ще бъдем. Питаха ме какво трябва да направя. И аз толкова колкото имах възможности тогава, колко ли съм разбирал, но все пак, понеже те разчитаха на мене и аз се постарах да направя каквото мога, казах им, че всички случаи ще бъде необходимо да направим една подготовка, която най-добре ще бъде да протече първо на планина, а евентуално след това да продължим подготовката си на площадката в Перник. Къде да бъде тя? Ими аз им предложих и им казах да бъде евентуално на Селимица. Още от тогава аз съм свързан с Витоша, с тези хижи, които са пелишките. И ние, когато отидахме на Селимица, направихме това волейболно игрище, което и сега некъде все още се очертават контурите пред хижа Селимица. Там започнахме ние тая подготовка, почнахме да тренираме. И може би и за големи изненада и на нас стана така, че ние станахме и първия републикански шампион на България. Това е през 1950 година. От тук нататък вече аз свързах живота си с нашия
мъжки отбор. А след като завърших военната си служба и се прибрах в Перник, станах и треньор на нашите жени, на миньор Перник. И продължение на 20 години бех треньор на женския ни отбор. А също така 8 години бех треньор и на мъжете ни. Всички ония, които са обичали Перник, дали са за този Перник и сега живеят в този Перник, и други хора, които са били в Перник, но са в София и на други места, нека да идват, но просто да знаят. Уточнихме просто това да става в последната събота на всеки месец. И от тогава до сега, вече малко, още мъничко остават, още няколко месеца само, до правихме 10 години. Кажи речи, тук съвсем наблизо ще бъде такава една юбилейна среща. Тук идва Боби, Бог да го прости. Идва Тошко Симов, доста често. Става въпрос от спортистите. Тук идва много често Пиер, който преди години, тогава, когато България имаше един единствен басейн, и това беше басейна в парка на Мина Перник, просто младежите на Перник имаха възможност, имаха постижения и той беше един от рекордьорите на България на 100 и 200 метра брус. Че аз, между другото, моя живот така протече, че бех и с жените, и с мъжете, или, може би малко нескромно казано, просто бех в живота на пернишкия волейбол, продължение на тия години. Един отбор, който малко или повече, без да говоря така големи думи, считам, че може би почти нямаше равен в Европа. Да не говорим и за света. Защото в тия години волейболът беше средоточен в Европа. Но ние просто беше отбор, който не познаваше загуба. Загубата беше неприятна, непозната за този състав. Особено на наш терен.